Гражданите на Смолен посрещнаха с тържествена церемония военнослужещите от състава на 28-я контингент, участвали в операцията на НАТО «Решителна подкрепа» в Афганистан. В планинския град се завърнаха 24-ма военнослужещи, екип от съветници и група за непосредствена охрана. Те пристигнаха в понеделник заедно с още 86 свои колеги, които участваха в мисия «Решителна подкрепа». Тя е посветена върху подготовката и предоставянето на екипи от съветници за афганистанските институции и националните сили за сигурност, както и върху взаимодействието с афганистанското правителство, партньорите и другите международни организации. Министърът на отбраната Николай Ненчев приветства войните с добре дошли на родна земя. Той им припомни как преди половин година ги е изпратил в един проливен дъжд. Казах ви, че от този момент вие ще бъдете и в сърцето, и в душата ми, и ще смущавате съня ми. Така и беше. През целия период съм имал особено усещане и загриженост към всеки един от вас. И трябва да призная, че вие сте носители на особена смелост. А смелостта винаги е ценност. Но вие бяхте носители на смирение, на търпение, на подчинение. А всички тези качества са особено характерни за мъдростта. На площад Свобода в Смолен бяха наградени отличили се военнослужещи. Военният министър вярва, че българите, участници в мисията «Решителна подкрепа», ще получат признанието на българския народ. Николай Ненчев разказа, че на срещи в Брюксел генерали от Съединените щати и Европейския съюз са дали изключително висока оценка на нашите военнослужещи. Най-силно ме впечатли. Казаха, че те единствено могат да разговарят и намират общ език с местните хора. Нещо, което наистина аз много високо оценявам. И казаха, че в случай, когато трябва да се преговаря, обикновено ги изпращат тях. Защото, казват, те носят особена топлина, особено чувство на съпричастност и умеят и намират общ език с местните хора. Нещо, което наистина е особено характерно и изключително само за България. Наистина са уникални и изключителни момчета. Мисля, че те са носители на онзи дух, на славната българска армия, на онзи характер, на онази смелост, която е малко позабравена. Един ден след като разпореди архивите на военното разузнаване да бъдат предадени на комисията по досиетата, военният министър трябваше да отговори на журналистически въпрос дали се чувства предател. Дори е малко странно, да не кажа обидно, в една правова държава, вече 25 години демокрация, да се обвинява някой в предателство, който изпълнява закона, наистина е малко странно. Но предполагам, че това са определени среди. Не се безпокоя. Правя всичко това в цялата си убеденост. И съм сигурен, че предаването на архива ще отвори нова страница, ще ни направи по-свободни. Нали знаете, писано е в Библията. Познай истината и истината ще ви направи свободни. Министърът подчерта, че законът гарантира сигурността на чуждите граждани.